vereceğim ben sana. Sana lira vereceğim ben sana. Hadi sen bana özellikle geline gelsin, güvey gelsin. Geline bak geline, beyazların içinde. Geline bak geline, beyazların içinde. Güveye bak güveye, baharların içinde. Güveye bak güveye, beyazların içinde. Seni gelin alacağım, çocuğuma eş yapacağım. Seni gelin alacağım, çocuğuma eş yapacağım. Geline bak geline, beyazların içinde. Güveye bak güveye, beyazların içinde. Geline bak geline, beyazların içinde. Geline bak geline, beyazların içinde. Sen Türkiye siparişi, ağzında altın dişi. Sen Bulgaristan siparişi, ağzında altın dişi. Geline bak geline, güzellikler içinde. Geline bak geline, beyazların içinde. Aman çok sıcak. Akşam sen burada mısın? Akşamdan mı? Bravo, oturun buraya gel gel. Yani bak.
Bueno, para. Ердоан и папата ли ще? Шехниза, от тяхноти на всички вас благодарят, пригласят ли с добри души на тяхното славно тържество. Така, от следващия момент вече очакваме нашите официални гости да пристигнат, да приемем кръстника и булката и младоженика да заповядат в нашата зала. Драги младоженци, започва ден тъй щастлив, тъй радостен, ден в който двамата сърца, рамо до рамо, ръка за ръка и с лекота стрепет и вълнение. Свещената дума, да, това е вашия ден, единствен и неповторим, изпълнен с най-хубави очаквания и озарен от надеждата за хубав, съвместен живот. Скъпи младоженци, днес вие запалвате огъня на вашето семейно щастие. Нека този огън да гори и да озарява бялата пътека. Вървейки по нея, вие ще отворите много врати. Първата от тях е синята врата. Тя е с цвета на небето. Нека над вас има винаги чисто и синьо небе. Желаем ви мир, разбирателство, взаимно уважение и щастие до дълбоки старини. Втората врата е бялата врата, символ на плодородието и чистотата. Нека мислите и чувствата ви един към друг бъдат чисти, като момина сълза. Нека чиста бъде любовта ви, нека бели да бъдат белетата ви. Третата врата е червената врата. Тя е цвета на кръвта. От днес два рода смесват своята кръв. Слейте вашата кръв в едно, слейте вашата плът в едно и създайте едно добро и умно поколение. И не само скуда да ги държите, но и хора да ги направите. Само една крачка леко напред. Оставяш. Хайде до тях. До тях, до тях. И както е редно в такъв момент, булката се прощава със своите родители. Прошкът земи, млада куче, от твоята майка, от твоята майка, от твоя мил татко. Защо никой не ти казва, момент на мале, да не къдаш градинки нови, да не къдаш цвете хубаво. Ще дойде време, ще дойдат ергени, цветето ще ти откъснат. В днешния хубав ден дойдоха ергени, доведоха сватбари, градинката ти обраха и сърдето ти взеха. А ти, млада невесто, наноси ли се, находи ли се на твоята хубост, на твоята младост? Млада мома беше китна и засмяна, червена като ябълка и засмяна като каделя. От днес в ново семейство ще ходиш, в нов дом ще влезнеш, при нова майка. Майка ли ти е? Майка ще й казваш и тя щедро ще ти отвръща.
Езо е слънка, омале, да видиш какво добро иде. Какво добро иде, два пъти по-добро води. Сокол иде, яребица води, слънце иде, месечинка води, син иде, снагица ти води. Нищо друго не ти остава, малко, омале, освен да отвориш широко душата си, да усмихнеш лицето си, да посрещнеш с радост младото семейство и да ги закичеш с китка здравец. Първата китка дай на снага си, да са живи, да са здрави, да са румени техните лица, да са румени техните лица. Закичи и сина си, силен и здрав да бъде, като планинския здравец. Закичи и кумовете. Тази година венчават, до година дай Боже кръщават. Пасителка на семейния огън е свекървата. Нека тя символично го предаде на новия член на семейството. Поеми го, млада невесто, и помни, че с този огън ти ще дълбиш превъзналите пръсти на твоя съпруг. На този огън ще сушиш детски пеленки. На този огън ще се греят вашите лица и вашите деца. Този огън ще гори и ще държи топлината във вашето семейно огнище, както до днес този огън е горял семейното огнище на вашите родители. Остава традиция свекървата посреща младоженците с капка хляб и мед. Нека думите, които от сега нататък с нако излязат от устата ти, бъдат сладки, както е сладък меда. Сине, да старените сладки приказки да ми редиш, добре да ми гортуваш. Капка хляб и мед и на кумовете да се имат с младоженците, да се уважават, на сладки приказки да се съберат, сладки думи да редят. Скъпи младоженци, във вашия бъдещ семейен живот не всичко ще бъде в моменти масло. Затова сега и бъдете свекървата да ви захрани с капка хляб и сол. И помнете, голям залък от дни, голяма дума не казвай. Така е било и така ще бъде. Уважаваме и обичаме бялото вино. Нека първата назрянца бъде тук и сега и нека бащата на булката налее от бялото вино в чашата, която държи свекъра, и той да даде по глътка вино на всеки един от тия, които посрещаме днес. Първата глътка на най-новия член на семейството, на снаха ти, от твоята ръка да отпия. Втората глътка, дай на си здрав да бъдете. Третата глътка, дай на кръстницата. Скъпи гости, погледнете физиономията. Тя се навръща, значи виното е какво? Горчиво! Нека тук и сега да бъде първата целувка на новото семейство. Искам всички гости с бурния, които сме къдали. И сега вече допълнете чашата за най-важния човек, за кръстника. И кръстник ти трябва да изпиеш чашата до дъно, защото има една такава поговорка, че тя кръстник весела сватба. А сега, скъпи младоженци, заповядайте на празничната трапеза, наредена за вашия празник, за първия рожден ден на вашето семейство. Моля, заповядайте.
Yemin. Hayır sağ olsun abi. Bir daha var. Ha olacak mı?